Понеако се случи нещо, ще го има на записи, ще може да се види какво ни се е случил. Имаше и филм такъв. Гъмбас. Сейнс Лот ли, как се казваш, къде ти отият в гората и изчезват. Там вещици някакви ги нападат. Е, тук вече е пастър Марс. Слепи пастър. Ей, свети на сам че... Тук е добре. О, подгузнах се на лайно, момче. А, виж светлина в коня. А? Абе, това да не... Да не е излъзва от рот се знам от тебе. Аз не знам от какво се има светлина. Намерихме някаква светлина. Само да не спаднаме тук, да не свети, защото не виждаме. Да. Непознат терен е, прав си, я върви напред поне да се вижда нещо. А, е, бат! Последния слизал. Чисто нова маратонка. Не е оригинална, обаче факт, че е чисто нова. Мога да снимаш назад, не се вижда светлина вече. Да. Чисто нова маратонка. Да, вече сме толкова навътре, че няма никаква светлина. Е, Аделин ще им оправи ток. Fucking shit. Светни тук. Интересното е, че дори и прилепи няма. По-добре да не става голяма точно в този момент реката. По-добре. Май се разделя на света. Fucking shit. Е, тук дори и графити няма, дали не? Абе, това дали е там? Там е, там. Мислиш ли? Да. Е, не бе, не мога толкова много да сме ходили. Нещо да не може толкова. Това ли е там? Мислиш, че е там? Това ли бе? Не е там, човек, защото... Ти ако си метнеш блесната там... Да. Не знам, чай да видим там. Сигурен ли си, че е това? Там имаше, тук имаше един тунел. С него сме скачали преди 2 години. Ще ви покажа клипи от там. Мисля, че е от там. Имаме хваната една underground пастърва там. Street fishing, baby! Street fishing! Всичко в името на пастървата. Там е. Стой! Аре, моето момче, ти стрит фишер ли си? Я вече. Ще ви покажа снимка, защото тогава не снимахме клипо. Но... Ще пробваме, не знам дали на там има смисъл да ходим. Защото вече всичко е във вода. Аделин покачва нивото. Да, на там вече няма как да отидем. А? Викам, пак това прилеп.
Ама ако угаснат батериите на фенера, ще ти е. Снимай бара да разнам ли си личи. Я, дай. Само за да добиете представа колко е студено, вижте за какво става въпрос. Хладничко е. Има някакви мушити, единственият признак на живот. Чакай, брате, да пусна локация, да видим къде са. Пусни локация. То няма връзка това локация. Вандъкова да вкараш Wi-Fi в тия тунели, защото не имаме интернет. Не мога се тагне, ми. Не мога се тагне, бе. Срамота. Ето, бащицата се е притеснил за мене даже. Ще спробваме някои перспективни места по пътя и ако паня нещо ще ви покажа. Да, там няма как, ма аз там нямам къде излиза. НДК, подземията на НДК. Подземия... Аз съм чувал, че има река подземна, ама никога не съм... Да минем подземията на НДК ли? Не, то, вече е студено. Сигурно ще е на някъде подземията на НДК. Не мога да няма излаз. Което не е готово, защото аз съм виждал едно време там, като тренирах някакви копки, които там си живеят и там си умират. Няма... Верно ли? Да. А бяха някакви като диви копки, защото бяха от хора. Ама то трябва да има ствол с екранът, момче, някакви блокове. Не, няма блокове, вижте, не знам, ама нещо намират и ядат, защото съм виждал не една, нали? Аз имам, аз не искам да виждам от тия котки тук в момент. А дали не? Фенера ни е на една чертичка, брат! Фенера е на една черта! Натана вода! Вече мога да ми вярваш за Томас, като ти казвам, че лъже тоя отърт негър гаден. Като негро ни е излъгало, след пак ще пробваме да хванем някакви риби тук. Слизали се да пият дева и гадовете, де. Сега повеше да спиш спокойно, де. А, опа! Некакъв нов вид баяк. Това е... Това е така нареченият Софийска градска тарантула. Лозенска тарантула.
Ни той то пичове, батерията ни угасна, сега сме само на тия. Само на тия. Трябва и те да не угасна, защото ни угасна. Да, само на тия на телефоните, защото почти доста дълъг път е на там, дет не се вижда светлина. Е на там, не се вижда нищо. Светли ме, светли. Зял светли. Е, тази джиджавка свети, светеше доста добре, обаче. Чак само на... Ще толкова трябва да свети. Защото не съм го зареждал в един месец. А, ти знаеш, че не да е НДК и не го зареди. Fucking shit! Нещо не се е много усъл забравили май. А? Много юс се забравили. Underground трябва да бъде. София. Да. Тук нищо чудно и ти не забравиш. Е, там се вижда светлината. Близо сме вече. Да излезем. Това е пичове, излизаме. Ще продължим търсенето на градски пастърви. И то на Underground Street Fishing. Но поне се разходихме, видяхме на някакви супер интересни места, дето... Ще ги пробваме друг път и може да имаме и успех, да. Едва ли други рибари са слизали тук. Ако това видео ви е било интересно и искате да влезем втори път и да стигнем още по-далеч, абонирайте се, подарете един лайк и напишете в коментарите, искате или не искате да продължи Underground. Да влезем в улична шахта, примерно. Да влезем в улична шахта и там да търсим риби. Внимавайте, удари по главата.